Barbit kam princesh, ma e bukra për muje. Po mi fale bustër tua, do t'i shmendim grejto quna. Quna t'i ka kapin nati, buste bukra që mi fali. Unë tani të bëratinen, s'ka kuj zemrën të vërdal. Lena, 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 Magdalena, zokre tua ka qurena. Lena, Magdalena, zokre tua ka qurena. Lena, Magdalena, Lala. Barbit kam princesh, ma e bukra për muje. Po mi fale bustër tua, do t'i shmendim grejto quna. Quna t'i ka kapin nati, buste bukra që mi fali. Unë tani të bëratinen, s'ka kuj zemrën të vërdal. Lena, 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 Magdalena, zokre tua ka qurena. Lena, Magdalena, zokre tua ka qurena. Lena, Magdalena. Lena, Magdalena, zokre tua ka qurena. Lena, Magdalena. Lena, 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 Magdalena, zokre tua ka qurena. Lena, Magdalena. Lena, Lena. Сега като почне да го влечем, тогава вече. Може една турба да се остави да се провери. Да, да проверим. Значи аз исках направо да се влезе в тая пеленка, като се облече. Да, се отвързва, после се завързва. Добре. Тия комплекти. Не, моделите са различни. Да, различни са. Аз трябва да се ориентирам просто за какво става въпрос. Като с това... с двата ба. Пусна ли го това? Пусна. Клип да куша. Айде ставай, бе, сън любо. Чакай, ще питам до вечера дали те ще му викаш ставай. Не слушате изобщо. Има да вика, не спи. Не спи. Чакай. Ще забравя кризата, че случайно не беше и да се през главата. Нищо, само с колкото много хубаво се чисти с спирт, колкото пъти сменяте памперса, толкова пъти капите спирт върху и един път на денонощие много хубаво почиствате. Добре. Друго, какво ще да те питам? Нещо дали са, нещо такива работи? Да, нататък може. След 20-я ден, обикновено тогава се включват капките за колики. След 20-я ден? Да. Вие ще си имате педиатър, който ще се грижи оттук натам за вас. Добре.
Така че и с него ще си изговорите нещата. Значи за сега нищо няма да вземете. А нещо Джонсън, нещо след къпалин да се маже. Джонсън ги обрива. Джонсън ги обрива. Растителна мазнина или те сега им дадаха такива подаръчета на Бочко. Да. Не знам, аз олиото много го харесах. Имат пълна серия. Имат препарат за миене на съдове, за омазняване, шампуан за къпане, кремчета. Да. Така че за момента имате, ако и е харесало, може да продължите и с Бочко. Не е лошо като вариант. По-близо. Но Джонсъна не. Да, съм сложил. Нещо детски шампуанчета. Чакай да го... Айде сега. Бочко имат всичко пълна серия. Сега и отдалече. Имат като подарък, мисля, че шампуан и олио. Да, и подрама имаш. Не знам шампуан и олио да ти вижда. Ти ще кажеш, ще имаш. И подрама. Да, какво има? И той е направо готов за дискотека вече. Готов за дискотека. И рапърска шапка има. Ще става кранист той, да. Достанаха ли кранови, само да знам. Хайде, правете го. Мама къде е? Тати къде е? Направо колко малко остава, толкова ни харява. Много си кротък ти, бе. Приятелю. И той батко. Аз си най-вероятно. Батко. Иде мама. Мама да влиза вътре. Майката иска. Майката ми се седи вече вътре. Застани сега. Татко да благодари на мама за хубавото дете. Къде е букета на мама? Айде, бе, снимача. Айде. Татко да ти е живо. Обърнете се към това. Дай и сега. Само радост да ви носи и за едно момиченце да се върне. Еми, тати има радост и мама трябва да има. Обърни го. А, така. Още. Айде, елате се че. Varmı zararı? Bakma. Bakma. Ато мъкна стъла, малалым да кари конуса. От него си ме сватва. Мъкна малко искаме. Смах, конато шо? Айде, да си живи и здраво, сине. Allah sağ ol babası. Analı balı büyüsün. Boşunda bol varlık. Башат картофи. Ай, майко. Нищо сега, нищо. Аз пък има. Майко, пияза за тази стъпила.
Мъца! Заца! Мъца! Ама пъска, мъца! Пъска ще бъде! Юле, пазете се малко да снима малкия. Така ще снимива са. Това е мангаса. Ето, вече му. Porque da da читала да снимила па се часа. Си някаква на Андре. Нито за спамалки. Тя е дошла гледа ночи мога. Много има разсъкани. Да смичайте пила. Съкани. Не да бе телефон дошла да кажа, че не. Много така да жахвам да бичи. Мъца ба! Давай ка. Да настъпила, айде. Кога ще правим снимки? Сори, понадо, моята пила кека майка. Да възпървата пил Да възпочекай и тогава. А сега то лигни от тук и тогава. Айде. Амач. Не мога. Да настъпия. Мерко, верна карт на дома. Ай, най-кядо.